Добро утро от мен. Слънчево и топло ще бъде днес за страната ни, след обяд дори горещо, когато температурите на места ще достигнат до 35, дори 36 градуса. В София очакваме да бъде около 31 градуса, а налягането в днешния ден остава по-високо от средното за месеца. По морето слънчево време с слаб морски бриз, температура на въздуха до 30 градуса, а морската вода е около 25 градуса на север до 27 градуса по южното ни Черноморие. Вълнението на морето днес ще бъде около 1-2 бала. Чудесно време за почивка и в планините, където ще се задържи слънчево. С слаб до умерен вятър от изток-северо-изток и температура на въздуха на височина от 1200 метра, която достига до 22-23 градуса. За разлика от нашата страна, на много места в Европа се очакват валежи от дъжд. Днес ще вали в района на Британските острови, западните и централноевропейски страни, източните райони на Испания и посреди Средиземноморието. При нас на Балканите обаче температурите се повишават. Това повишение ще го усетим и у нас. В следващите няколко дни в страната ни ще е слънчево, топло, след обяд дори горещо. Към края на седмицата очакваме дневни стойности до 35-37 градуса. Толкова за сега от мен. Желая ви спокоен ден!